Ама чакай да кажа нещо за пред камерата. Снима ли? Кажи. Ами сега ще изям 5 швейцарски муса с шоколад. Ето, започвам. Ама виждам ли се? Да. Айде, тук снимай. Защото бива здраво, че... Да. Ей, то няма ли здрав, поръчвам другите. Един е готов. Обаче 5 май няма да е сега. Ще видим. Да поръчваме другите. Много пълнят. Може да участвам някъде в си. Тя ма накара. Какво го правиш интересно? Не ме правиш да е. Доста Още добре. два муса. Нещо съм готов. Ако съм спри камерата да не хабим лента. Няма, трябва да не може да побръкаш, което да е. Не спирай. Ще се справя. Сержант. Ще ма снимам сериала Герой. После този човек има да обикаляш цяла целият център и се струва. И що два направо 3? За всеки случай, ако не успея. Не да ще обикалям целият център и ще се по-висящи. Свърши много добре. Все едно съм взял един. Пак се не се иска да спочасам. Беше го автомат. Веселие. Чакам да сложи се някакъв. Той си почува сега, той не е интересно. Ами какво да направя? Ще поръчай спият. Ама деца каза, че ставали докато спият. Така са, ако знаели толкова скоро се ядат. И аз не мислех. Ама утре как чуда се ще става. Бе, защо? Не, Златна не се спиля. Аз да се прибереше 3 грама. Да те уморят е хубаво. Ще това на... който такова спиш. Кроска на мъжа. Дали те беше? Оф, маля го. Че спи го е. Е много ясно, че... Няма телефона ти. Айде. Продължава работата. С трети брой. Добре. Имаме проблеми. Хюстън. Хюстън имаме проблеми. Не ме размивай, бак. Рекорди поставям тук. Вече всичко измръзна.
Жена няма да ме поздрави. Няма. За нея си простак. Най-вероятно. Най-вероятно, да. Готово? Не е готово. Какво да го оближа? Да го ям. Да видим участника в какво състояние. Много е добро. Позитивно настроен съм. Настъпва малко скука на масата. Преди да ви нещо. Може ли като кистиш да изпиш от цвета? Не. И се разпи 20 бири. Ето един отекчен зарител. Няма да ме разсмееш. Че, идеш ли пиеш, какво става? Ще видим бе, чакай. Добре. Трудно е обаче. Трудно ли? Четвъртия малко зло. Петя так му ще дойде на място. Ма на кое място? Ще се лепне на бедрата. Абе, как отврачен се смея, не е истина. Ето какво е да другите участници. Аре, да, тъпче. Какво тъпча? От началото сега са минали около 6 часа. Да, бе, стига. Готов съм. И сега, какво става? Перфектна форма съм. Някак. Супер, готов съм. Накрая ще почерпят. Мерси. Ако ме почерпят, ще ги убия. Сега наблюдавам човека да няма повръщания. Не, много добре са. Там и линейката спряла. Ето да. И за тези зрители, които още са заспали, сега има продължение. Аз не съм виновен. Не съм гарантирал някакво супер шоу, ще стане. Просто казах, че вземам 5 лица. И аз съм тук, все още. Много бавно се случват нещата. Дано да ни получи някой диабет само. Ай, че им пизна! И на мен голямо чакай не чакам, брат. Прости се, бе, къса и бати стана. Що? Дишаш ли? Да, бе, съвсем нормално се почувствам. Като изкачих Еверест, къде е по-трудно беше. И то с куц крак. Оф! Да, кажи нещо за публиката. Благодаря ви за подкрепата. На кой номер да гласуват за теб? Номер 112. Има бедствие. Оф, отекчих се вече. И сега нещо красиво за всички вас. За всички тях имаше предвид.
Айде, носете го. Какво? Да го носят. Еми аз викам да го нося два, тя се умрях вече от... Една красива дамска чанта. Само погледнете колко е беден час и каза какви обувки е. Ама няма пари за чорапи. Няма пари за чорапи. Еми... Уау! А това е момичето, което харесва. Къде отиде то? Няма. Да, снимай Жана. Жана се казва Жана. Тя е от Украина. Жанна с двената. С кое? Аз две. С двената. Няма муза. Да. И муса. Къде е муса? И аз питам, къде е? Тя изобщо поръча ли го? Да бе, да бе. Сигурен се. Да. Да тега да нося да отиде. И сега сме на номер 5. Мъка. Не казвам за време, не го ям за време, ям го за ядене. Той се случва в различни дни, просто и за същите дрехи. То просто си мандата на клуба. Не правете това вкъщи. Много бавно става. Е бакс. По-бавно на втората лъжица съм наполовина. Освети го да се вижда триумфално така. Да после признанието. Трябва ще остава чаще, сега да ги подредим тук двете. Айде пляскай му да се заснима как му пляска. Айде пляскай му, не! Пляскай! Пляскай, Йордан! Няма да пляскам. Сега искам признанието. Значи, признаваме Йордан Петков, да почетаем за беше световен едач на швейцарски мусови. Да. И това е документа, сега ще го разпишем. Благодаря. Прекратявай. Благодаря. Прекратяваме с снимките.